Надялото с пенсията плащаме тока, телефоните, тук каквото изкарваме за ядене. Да, и внасям на той детенци парите, че викам един ден, ако научи, нали, да ни тръгне. Да има поне някакви парички. Да. Браво. Какво да правим ли? Браво. Така е. Казва, че парите са най-важното в живота. Съгласни ли сте? Ами, не знам, нашите пари са недостатъчни, винаги да ви кажа. Господ ни помага да ви кажа. Да. На мен преди 2 години ми оперираха гърдата. От рак. И тук е лошо, че нашата медицина стана... Нямаш ли пари, умираш.